Здравейте хора, аз съм Алекс. Днеска ще играем FIFA. FC Mobile се връща в канала ми, хора. Отдавна не съм снимал видеа как съм играл FC Mobile. Но хора, днеска, тая нощ, си играех FIFA и отидох на Challenges нещо. What the heck? Ама аз съм свързан с интернета. Какво? Не мога да разбера какво става. Не, наистина. What the fuck? Окей, пускам си мобилния и тъй. Yes. И хора, отивам на Challenges и просто си играя и виждам Марадона. 104 овераут. И казвам, ще го спечеля днеска. И просто играя няколко игри и го печеля, хора. Не ви лъжа. Сега ще ви покажа като не зареди. По-бързо зареждай. Хора, сега ще ви покажа. Чакам просто да ми зареди. Чакам и чакам. Окей. Ето. Това ми е отбора. Имаме тук и вижте какво имам. Имам Диего Марадона 104, имам 97. Аз го бях взел с 95. Чай. Ти ма дразни. Стига! Къде ми е Марадона, бе? Няма, бате, няма да стане, бе, бате. Искам... там вече. Добре, хора, не стана, не знам какво стана. Но имам Диего Марадона 104. 97, ма го дигнах на 97. И 95 отново. Както казвах, получих 95 и 104 овераут. Тъй, че... Ето, Марадона. Ей! Марадона и Марадона. Тъй, че хора, не ви лъжах. Тъй, сега, хора. Чайте тук да дойде да ви го снимам. Хора, моля ви се, абонирайте се за канала. Опитвам се да стигна 100 абоната. И поставете по един лайк на това видео. Искам да стигнем поне 500 лайка. Да стигнем. Ето, както ви казах, не мога да вляза, защото вече го взех. Няма да мога. Какво ще е? Не. Я не видим е тук. Окей. Ама да. Окей, тук няма да мога. Идваме и тук. И почваме да играем, ще ги бием, хора. Дано да ги бием. Защото като получавах Марадона се притеснявах. Хора, тренировка. Тази тренировка ма убива, брат. Тази тренировка много ми е трудна. Не мога да контролирам те. О май гош, какъв ми направи. Хора, виждате ли какво му прави? Не, бе, брат!
Не, пак, няма как. Моля, не дай пак да стане. Окей. Белингам, моля ти се. О, моля. О, моля. Стига, бе, брат. Много е трудно. Много ми е трудно, хора. Много ми е трудно, казвам. Направо. Поне успях, хора. Окей. Сега съм на семифайнал. Като сега на финала, мисля, че от 86 до 107 оверал. И не знам да се притеснявам. Добре. Сега тренираме пак. Какъв гол, брат. Yes! И сега финала. Играем един матч. Сигурно матч, нали? Или пак ще тренировка, но със сигурност е матч. При мен се е случвало 2 пъти. Да, за матч. Знаеш. Окей, колко време? 75, аз ще ги разбия. Мамо. Брат, те добри ли са или са добри? Айде! Те ще паднат, брат, аз съм много добър. Аз играя от много време. И сега Джерард... Ти не го знам. Давай. О май год, гол звездата ми да вкара, брат. Тос винаги вкара. Вкарва в мачовете, винаги вкарва. Той един път да не вкара, няма. Jonas Hoffman. The hard work pays off. They won the ball. Той ако не вкара, не знам, ама той преди на мачовете винаги вкарва. Той на мой матч, ако играе, без да вкара не може. Какъв вратар и този, бе? Хора, наистина, чудя се, какъв вратар си, бе, брат? Well, it's so noisy in here and the fans are really pushing the side on. They know there's still time for one last chance to get the winner. Mama. Xhaka. Oh, a beautiful game, very much on display. On the attack, could we see late drama here? And that's a foul and a free kick. Gerrard. Maximilian Mittelstädt. Брат, те са много добри. Xhaka. Аз съм 70. Jeremy Frimpong. Нещо, брат. Makelele takes possession. Има 2 минути до края. Just needs the composure now. Still a chance off the keeper, but he can't do anything to keep that one out. You can see the frustration tinged with fury of not getting more protection from those in front. Имаш късмет, че имаше рибаунд. The goalkeeper does everything he can. He's a bit unfortunate it goes in, but question marks have to be asked. And that is the final blast. Not the result that the visiting fans were hoping for. Sue, what did you make of it all? Yeah, just not at the levels that we're used to from them. They looked a little bit sluggish from the start, to be honest. They'll be Бразилия. Правильно. Родриго. Ой, Модрич. Добре. Окей, аз направих той и ето той направих. Хора, това беше
Не беше зле. Тъй, че хора... О, брат, точно ли Ето имам... О, не. О! Левел 14. Да му се не види. А ти ли ще отварям само? Сега като ми кажеш, няма сега. О май гад, Тимон! От Тимон ме капара. Ти ще го сложа. Айде. Ти ще го сложа, брат. Ти ще го сложа. Окей, сега. Кой ще прави? Аз даже не знам какво трябва да правя. Хора, нямам сега идея какво трябва да правя. Боже, хора, мирам. Нямам сега идея какво да правя. Хора, нямам си всична идея какво трябва да правя. Сколько на пакетки скоро? Елико. Имам 15 000. Окей. Имам 15 000 гем. Мога да си купят за 3000 гема пакет. Тейкен. Сега бонус пакет. О, страхно късно. Добре, зеле. Лесно. Наполи. Кой е? Виждам. Давид Мерес. Брат. Той е динозавър ми бе. По-добър ми изцеля ми бе. Ейда. Хора. Дал си. Дали си ми вдигнал за работата? Моля се, ако ги вдигнеш, ще съм ти благодарен. Брат, останах си на 103. Как си да е? Голяма работа. Хора, да знам какво да правя, скучно ми е. Тъй, че до тук ще е видеото. Ще ви оставям. И ще от мен. Чао, чай да го напиша. Чао. Чао, хора. До следващото видео. Да се видим. И се видим на следващото видео. Чао.